Точно по времето на събитията, когато бяха в Креста, защото още не бяха излязъл от затвора, пръскаха срещу дървеници в килиите и ме пуснаха случайно да гледам телевизия. И гледам един с една голяма капела, с едно много особено име, Едвин Сугарев. Говори нещо, говори, сто пъти по-страшно от това, заради което бях осъден. Да. Викам, чакай бе, той не е при мен. А аз не съм при него. Значи, каква е причината? Те си имаха хора, на които бяха възложили да говорят нещата, а на онези, които бяха автентични и си ги говореха, трябваше да бъдат удрени. Така че, единият ми отговор за това, което ме питаше, е този. На мен не ми бяха възложили да говоря и преди това, когато аз говорех, трябваше да ме удрят. Другият, който виждаме, че когато всичко те първо започна, просто от самото начало, това е когато току-що съм вече съвсем пресен млад асистент в университета, можеха да понасят моето самочувствие, желанието ми да имам лично достоинство, не можеха да понасят статиите, които пиша. Например, един ден бях публикувал една статия в Правна мисъл, минало през всички, които си бяха цензорите си минали. И Ярослав Радев взе статията на едно заседание. Да, знаете, че беше заместник-председател на Държавния съвет, вице-президент. Вице-президент. Взе статията и на едно заседание казва, тук има 45 думи, които аз не ги разбирам. И аз пред всички старах и му казвам, еми запишете се в първи курс да си научите, викам, защото студентите в първи курс ги разбират тия думи. Ето, тези аспекти на моето поведение бяха онова, което те искаха да унищожат. А не толкова това, че аз им, примерно, симпатизирах на събитията в Чехия, на събитията в Полша. Те си имаха такива симпатизанти сред своите среди. Да. Това не ги паш. И когато на 31 октомври ме пуснаха от затвора. Браво, почертай 89-та година. 89-та, да. 10 дена преди тази велика дата, както я наричат. Брат ми дойде с колата си и с него отидохме до Американското посолство. Аз влязах в Американското посолство. Посрещане лично посланика, негово превъзходителство Сол Полански. И аз му казах, че бих искал, но заедно с родителите ми, с брат ми, семейството на брат ми да заминем. Той ми каза буквално следното, че този въпрос не би бил удачен сред, тъй като във всичките посолства вече е моето име, че аз съм нужен на демокрацията и се разбрахме, че ще контактуваме всеки ден. Той така го каза, заедно с всички останали, които ще правим демокрацията у нас. Любопитно е нещо, което аз съм го описал и в тази книга съм го описал, Легитимните основи на политическата власт в България. Да, си го покажем. Описал съм го и в име един сайт на Калоян Методиев, преди няколко години по същата повод на датата и в сайта му го има това нещо, съм го описал. На вратата се разминаваме с едно момче, който Маршал Харис го въвежда. Маршал Харис, извинай, хората не знаят кой е. Да. И аз тогава, и аз не знаех кой е. Аз още не знаех кой е, но чух името, че Владимир Левчев и се разбрах, че е син на Любомир Левчев. И разбрах, че му уреждат и че му е уредено да отиде като професор в Американския университет да преподава. Замих сам. Това е 10 дена преди 10 ноември. 10 дена преди 10 ноември. 10 дена, да. Му е уредено да отиде като професор в Американския университет. Тогава аз се върнах пред Любомир Левчев и пред Маршал Харис, който беше секретаря на посолството, казах така, когато ме арестуваха, бях главен асистент в Софийския университет и юридическия факултет. В България това е главен асистент, но на Запад също е професор. Не може ли за мен да се уреди същото? Тоест, аз имах намерение, но да отида да се занимавам с професията си, а не да. Просто да отида да живея да занимавам с глупости. Тогава Сол Полански каза на Маршал Харис, обясни му сега, като го изпращаш. Аз това, което го казвам, съм го описал преди няколко години и в книгата, и в интернет. Маршал Харис на изпращането ми каза буквално следното.
Янко, те американците се обръщат на първото име фамилиарно. Значи има степ, сега като американци си говорят. Янко казва, да знаеш, че такива като те, които не са смачкани от тази система, няма да имат място и в нашите системи. Защото няма да, не толкова, защото системата ни няма да ги приеме, напротив, но казва, има договореност между службите на КГБ и западните служби. Това той ми го казва 10 дена преди падането на Живков и чак през декември, колко са това, 2 месеца, да, преди срещата в Малта. Да. Тоест, той ми каза за договореността между службите. Много по-късно вече става договореността на високото ниво. Между другото, аз ще коментирам, ако стане удобен момент, какво съдържа параграф 5 от тази договореност. И още и параграф 6 също от тази договореност. И така, аз по-късно вече, непрекъснато контактувахме с Маршал Харис, от него знам твърде много неща, той очевидно като секретар на посолството. А, това исках да кажа, че е секретар на посолството. Секретар на посолството, секретар на посолството, всеки знае, на всяко едно посолство е човекът на службите, в най-големият. Най-вероятно е имал разрешението да ми говори тези неща, защото по-късно ми е разказвал неща, които се ми се струва, че съм бил един от малцината, най-много 10-15 души в България, които съм ги знаел. И често пъти съм ги използвал като мое име, но накрая си признах, че тези неща съм ги чувал преди всичко от Маршал Харис. Между другото, Маршал Харис след около 10 месеца му свърши мандата. Той ми каза, че ще напусне Държавния департамент, тъй като не е съгласен с тази договорка между службите на Москва и на Вашингтон и в знак на демонстрация ще го напусне. Действително, след около 2-3 седмици след като той напусна, ми изпрати един голям пакет с вестници, официално е направил изявление, че напуска Държавния департамент в знак на протест срещу договореността на Москва и Вашингтон по този начин, по който да се даде и по който се осъществи. В момента той е професор в Принстънския университет. От време на време се чуваме и се поддържаме.